Всички. Откъде си тези звуци, откъде идват? Това да ми гърта не погледа, брат. А може ли по-добре да видим как се е? Значи, ето се е било 9. Имаш куда, имаш мишка и мелка щука там. Наре смотан, наре баннам. Алло! Види себе! Не мога да чувам тебе олигофрения. Поспа. То с маречката, брат. Мете, дай ми звуци повхаеш на тебе. Това е толкова тъжно, това е толкова тъжно. Стига еба котката, бе.
О! Sen nerede hocam? Sigarika var. Maalesef asla. Яша! Разбързвай. А, тук си сигаш. Абе, какво бе, ей? Засипала с главницата. Засипала с главницата, ви. С ръце. Ай, брат, моля се. То спък. Майко! Виж, бързо, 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 бързо. Матко, виж го. Фейки, брат ли? Ма тото се чу от монитора, как го е пуснал, бе, брат, ти утри си. Ей, ако не си спреш, си педа, брат. На цвете такива и са парни.